Hola хора, съм Руслана Петров и днес ще играем на Minecraft. Собствено ще играем на някой сервер. Ще играем и на трите. Първо започваме от последните. По една или две игри. Зависи тук. Може да е една, защото не знам дали ще има свободни места сега за игра. Добре, тук не може. Тук. Цепа табелка. Не може, че по табелката. Не пуска. Добре, да, сега ще бъде по 7, 10. Записвам на Skywars. Гледай какво пишеш, преди да се излагаш. Али, ти не разбираш. Трудно да издържаш, защото беше случайен онлайн турнир. Сега излезе от контрол. Сега сте малко. Добре, стана. Започваме. Да направя спечелям както миналия път. На самолет. Тук. Да направим това, което умеем най-добре. Май сме двама. Ще направим куплено шоу. Да. Да напишем песен. Да, която куклите ще изпеят. Как върви с плакатите? Шоуто е довечера и към пълен салон. Освен правописа, добра работа. Чакай малко. Виж как Марго е написала красавица К, Р, С, А, В, И, Ц, А. И ти не мислиш същото? Да, не. Грешката е красавица. Не, Марго е издевателката. Имаш предвид Да, горе-долу. Лошо. Хей, Триш, има само да си. Ако ще ме убеждаваш да се опитвам се да ти кажа, че сме до теб. Къде ми е зряното? Долу. Не ни остави избор. Май. Написахме ти песен. Охо, Поли! Давай, Ости. Не, Шканата те. кажи. О. Благодаря. Беше много красиво. Но не мога да си подам за училище. Съжалявам. Казах ти, че трябва да е куплено шоу. Нали, господин Каракимото? О, ето ви и вас. Песента не подейства. Триш няма да дойде. Жалко. Добре, започваме с втората игра. На Марго. Да си го върнем на Марго? Да, Марго е издевателката. Марго е издевателката. Марго е издевателката. Добре, тя хубаво. Много красиво. Къде ми е зряното? Шоуто започва. Хайде. Защо долу няма ли? Не.
Имам подарък за теб. Това е скрумс. Днес какво правим? Давам добър на Марго. Кой сега е смъртящата красавица? Спрете! Триш, ти дойде. Да, достатъчно се правих на жертва, но не очаквах да видя това. Но Марго е издевателка. Да, но не ми е по-добре, защото тя се чувства зле. И посъдката не би отличава от нея. Спрете! Какво става тук? Мързон написа гадни неща за мен в интернет и стана непоносимо. Марго, направи ли го? Да, написах всичко, защото просто завиждах. Марго, ти наистина ме зарани. Съжалявам, Триш. Знам, че си хубава и определено не миришеш на лук. Благодаря. Така мисля. Може би другия път ще се замислиш преди да го направиш. Марго, ще говорим по-късно. Отивай под душа. Миришеш на скунс. Виж, защо не дойде при мен? За това са родителите и учителите. Мислех, че няма да разберете. Мнозина сме преживели същото. Като дете ме подиграваха за дългата кафева коса и пискливия глас. Сериозно? Бил е нужен много кораж, за да дойдеш, Триш. Беше лесно. Такива страхотни приятели като ви. А сега да изиграем пиесата. Аз ще бъда спящата красавица, каквото и да си мислиш. Да, Извинете, граждани, знаете ли къде е спящата И красавица? бихме, аре още една. Защото бихме. Дано още един път да биваме. дайте и този да... О, да, на същото е. Дано, пак. Мисля, че сме двама. Да дойде, когато започнем и до само. Така, както видите, продължаваме. Ние сме така. Нищо хубаво. Имаме такъв метод, това е интересно. Добре, сега ме свърхвате, отиваме към спална. Е сериозен проблем. И да знаете, ние сме тук. Може да се случи на всеки все едно, Кости. Просто вижте истинските коментари за нас. Кала, имаш голямо чело. Сериозно? О, ето нещо умно. Лаура е идиот. Рей ми разреди като кадна и се повръща от нея. Не гледай сериала на престомаха. Мразя Рос Линч, защото е грозен, тъп, странен, неталантлив и ми лази по нервите. Леле, май са покрили почти всичко. Мисли преди да пишеш. Говориш ли така с хората? Ами ако го прочете директорът, мама или дявол. Добре, че баба не ползва интернет. Или добре, щеше да те подреди за идиота. Сериозно. Свикнали сме с тъпите коментари. Не ни харесва, но идват с работата. Това са просто тъпи коментари. Да, игра. Някой постоянно да се стеснява или обижда. Това Някой. трябва да споделиш. Говори с Трябва да приятел, има брат някой. или възрастен. Може би ми изглежда така, но винаги има кой да помогне. И когато ти и Сагес. един малък съвет. Ако мислиш да кажеш нещо гадно за някого, просто не дей. Записата се пускат в студио. Аз ще седим тук, докато дойде. Ето го. Той си е. Не. Аз съм Алекс. Историята започва през първия ден в училище. Ново училище. Гимназията ще бъде 5-годишен празник с най-добрите ми приятели. Новото училище на Алекс няма да бъде лошо. Много ще дава да се бавим. Ох, де. Дори невъзможните мечти ще станат реалност. Добре, бихме, това ще бъде от видеото. До следващия път с мен и